Госпожи и господа, с гордост представяме Николина и Мария Чакърдъкови! Легендарната Николина Чакърдъкова. Здравейте, госпожо Чакърдъкова. Драго ми е, че се виждаме. Здравейте, на мен също ми е много приятно, че отново си говорим с вас и с вашата публика. Предлагам ви да започнем нашия разговор с това, че вие наистина тази вечер ще бъдете акцент и на гвозда и в концертната програма на третото издание на Детски пирин фолк. Какво ви минава през съзнанието, идвайки отново на територията на град Сандански, факта, че отново тази вечер ще стъпите в Летния театър и ще зарадвате както зрителите, санданчани и гости на града, така и всички зрители, които ще се любоват на този, аз съм убеден, изключителен концерт, спектакъл, който ще поднесете в цяла България и извън нейните предели? Най-напред благодаря за поканата. Радвам се, че ще бъда част от това събитие, от това мероприятие. Ще си призная, че близо 8 години не съм участвала на Пирин фолк. Имала съм причина за това. Не ми харесваше в последните години от авторска песен, от хубав фестивал, той тръгна в друга посока. И лично аз това не го подкрепех. Но от няколко години насам виждам как наистина се дават всички сили и усилия посоката да се промени в правилната според мен. Това, че има детски пирин фолк, това, че отново се възвръща наистина хубавата македонска музика, авторска, народна, това е много хубаво. И ето за това приех поканата да бъда. Аз ще си призная, че 8 години категорично отказвах да участвам на пирин фолк, защото по този начин изразявах своят бойкот от това, което се случва, и в интерес на истината много тъгувах, защото беше голям форум. Първите години събираше хора от цяла България. Те си планираха отпуските, за да дойдат на Пирин фолк. И когато виждах какво се случи, аз бех първата или може би една от многото, която не се съгласи. Но факта, че виждам усилията, посоката, която пак поема, аз прегърнах идеята и с удоволствие участвам, въпреки че тази вечер е детското представление, детския пирин фолк. Аз като най-голяма ще правя рецитал, някак си вече дори в кръга на шегата на някой от тях може и да съм леля и баба, но това в кръга на шегата и това си истина, но въпреки всичко аз подкрепям, защото на тези деца им даваме крила. Тези деца намират своя сцена, където да се изявяват. Тези деца намират смисъла цяла година да се трудят за нещо, което ще дойде тук и ще покажат своя труд, а той ще бъде възнаграден по някакъв начин. И другото най-хубаво, което се случва е, че сега от малки, когато ги захраним с тази българщина, с фолклора, няма как те да не растат, да развиват, и когато порасна, той им остава в сърцата. А след това те ще предават на техните поколения. Така че много се радвам за тази приемственост, която има тук. И за това съм тук. С пълно съзнание и сърце прегърнах идеята да участваме.
През какви метаморфози според вас последните 4 години преминава фестивал и вие самата каква перспектива предначертавате на детския Пиринфолк, факта, че се намираме на неговото трето издание? Много така хора имаха двусмислени мнения и може би така не опровергаха очакванията според тях, поне че видиш ли фестивалът няма да просъществува в следващата петилетка. Ето че е факт, третото издание на детски Пиринфолк и лично аз мога пък да вложа лична нотка, че действително децата са бъдещето на България и прави впечатление, че последните 3 години действително фестивалът така ще просъществува благодарение на децата, които с изключителен хъс, амбиция стъпват тук на сцената. Даже смело мога да кажа, че много по-уверени и много по-амбицирани от възрастните изпълнители, които виждаме. Разбира се, те ще са толкова и са толкова амбицирани. Що се отнася трето издание и преди сме говорили, няма лесен път. Няма. Важното е да устоиш година, две, три, да не се предаваш, да не се отказваш. Дори бизнес да почнеш, дори голям човек да почне кариера, нищо не се очаква първите години. Но това не бива да отчаива никой. Когато си постоянен, когато работиш и пак казвам в правилната посока, рано или късно това ще даде своите плодове и своя успех. Така че адмирации и аплодисменти за пореден път на Фенфолк, на Ара Мюзик, на всичките, на целия екип от хора, дори на общината, за това, че подкрепя тази идея. Защото, пак казвам, едното без другото не може. Но първо трябва да има стожерите, идеята и ресурса да не се отказва и да продължава колкото и да е трудно. Рано или късно той ще си даде своите добри плодове. От вас самата това, което ще видим тази вечер на сцената на Пиринфолк и може би така ще вложите и малко личен сантимент от предходните ви появявания. Всички знаем и помним впечатляващите концерти, рецитали, които сте поднасяла през годините. Сега няма да е по-малко впечатляващ. Да ви кажа, подготвихме се много добре за този рецитал, който ще имаме. Разбира се, паралелно ние се готвим и за моя голям концерт на 30 септември в зала 1 на НДК, така че съчетахме подготовките, просто сме машина. В кръга на шегата, но това е истина. Много сме репетирали, много сме се подготвили. Тук ще покажа две нови песни, които с нова хореография, нови танцьори, нови песни. За първи път ще представя и дъщеря си. Тя е голяма за детския Пиринфолк, но е малка за самостоятелен артист, нали, още и рано самостоятелно да се явява. Така че ето, и аз ще вкарам нотка новаторство. За първи път ще представя и дъщеря си тук на сцената на Пиринфолк. Така че, а що се отнася до трепета, сега като ме гримираха в гримьорната, започна откриването, песента, казвам, а не и си ти да видиш, аз трепнах, нали, така се развълнувах, защото наистина едни мили спомени и цялата тази еуфория, която е тук зад сцената, това е невероятно изживяване за артистите. Разбира се, аз вече съм малко по-друго тясто, нали, в добрия смисъл на думата, но също имам трепети, вълнувам се, разбира се, не толкова заради мен, колкото заради Мария Чакърдъкова, която много се вълнува, но като цяло атмосферата е много празнична. Още веднъж поздравления за всичко това, което се случва. За финал на нашия разговор, може би финално изречение от вас, госпожа Чакърдъкова. Как бихте допълнила слогана, който изповядва вече 4 години фестивал Пиринфолк? Магията на традициите. Да довърша? Да. Магията на традициите, магията на българския фолклор. Пиринфолк Сандански 2019. Тебе моме издая, свидна с на тата станеш,
Здравейте, много се радвам, че днес съм тук пред всички зрители и разбира се и пред вашата камера. Вие тази вечер за първи път дебютирате на сцената на Пирин Фолк. Какво ви минава през съзнанието, така като усещане и чувство преди да стъпите действително тук на Летния театър в град Сандански? Ами, има леко притеснение, много вълнение и наистина много положителни емоции. Много съм щастлива, че на този красив фестивал, в който има толкова много музика и то фолклорна, имам честта и удоволствието да присъствам и аз като мой първи дебют, така да го кажем. Успяхте ли предходните години да проследите изданията на Пирин Фолк и с какво мнение и впечатление сте като цяло? Ами, впечатлението ми е, че с всяка измината година фолклорът се развива все повече и повече и наистина съм много щастлива, защото има много деца, които изпълняват народни песни, което означава, че те ще развият тази красива музика и в бъдеще ще успеят това да го предадат дори на своите деца. Това ми прави впечатление, всички изпълнители стават все по-добри, има много талантливи и големи и деца и това наистина много ме радва. Споменахте големи деца, факта, че се намираме на третото издание на детски Пирин Фолк. Той е все още бебе този фестивал в своя зародиш, но все пак през вашите очи, вие като вече изявен професионалист, който е концертирал на големите сцени в нашата страна извън нейните предели, какво бихте посъветвали всички деца и така, може би, по-амбицираните, които вече за трета година стъпват тук с високо вдигната глава, избират сложни песни като репертуари, богати инструментариуми и смело мога да кажа, че умело се конкурират и с по-големите изпълнители. Ами, какво би ги посъветвала? Да не спират да продължават в този дух, с гордо вдигната глава, да продължават да се усъвършенстват, да не спират да се усмихват и най-вече да пеят, защото след като са тук, значи обичат песента, обичат музиката и това да пеят, щом като го обичат, не трябва да спират да го правят, защото това е най-важното, да обичаш, да правиш това, което си избрал. Така че поздравления, наистина аз ги наблюдавам, децата страхотни са, много добре подготвени, с прекрасни изпълнения, да не спират, дори да не вземат първите места, факта, че са тук, значи има защо да бъдат тук, да не спират, да правят това и да продължават напред. Една провокация. Бихте ли поставила предизвикателство пред себе си да вземете участие в конкурсната програма? Ами не знам, все още не съм мислила за това нещо, може би да следващото интервю ще ви отговоря, може би по-нататък ще го направя и това. Едно пожелание към организаторите, община Сандански и всички хора, които за поредна година се нагърбиха със задачата да застанат плътно за 27-то издание на Пирин Фолк. Ами, пожелавам им да бъдат здрави, да бъдат все така упорити, защото много трудно се организират и фестивали и така нататък и да не спират да правят този красив фестивал. Нека просто да бъдат здрави и щастливи, разбира се. Калино моме у баба, калино галиче, калино моме ги става. Калино моме ги става.